Здравейте, аз съм Венета Райкова, а вие сте с Папараци. Започваме веднага с холивудската звезда Джерард Бътлър, който открихме инкогнито в идеалния център на София. Папараците ни откриват холивудската звезда Джерард Бътлър в компанията на атрактивна дама и любимото куче Шушка, която той осинови при предишното си гостуване в България. Първата спирка на холивудския актьор се оказва зоомагазин. Бътлър старателно избира храната на най-добрия си приятел, а придружителката му плаща сметката. Възрастна дама пък е любопитна дали Шушка е момиче или момче. Мъжко ли е? А Бътлър чистосърдечно вдига рамене в знак, че не разбира езика. Дамата изобщо не е наясно, че току-що се е опитала да проведе разговор с холивудска звезда и че вероятно е една от малкото, които са били толкова дълго в неговата компания. Буквално за няколко минути импровизираният шопинг е приключил и домашният любимец на Джерард може да се похвали с много лакомства. Но преди да ги получи, Шушка дисциплинирано сяда и заема поза. А през това време актьорът разпределя от кучешките бисквитки в джоба си. Дава и на неговата приятелка, за да си има и тя в джоба, ако се наложи. А кучето все още чака наградата си. Бътлър и дамата тръгват и Шушка примерно потичва за тях. Е, само метрия делят от бисквитката й. Налага се и да спрат, за да може тя да изяде на спокойствие лакомството си. Бътлър определено държи Шушка да е доволно и щастливо куче, но и добре разходено. А и защо да не посети лъскаво столично заведение със стопанина си? Българският гид на Бътлър ги води в точно такова. Настаняват се отвън и търпеливо чакат да бъдат обслужени. А Шушка Бътлър убива времето, като се интересува от преминаващи други четири ноги. А като истинска звезда привлича и фенове. Някои дори не подозират, че тя е холивудско величие и често присъства със свои снимки в Инстаграм. Докато си търси място на припек, ние виждаме как дамата почесва не Шушка, а Джерард по главата. Ами подобни нужди си изискват грижа. Кучето най-накрая си поляга кротко на слънце. Докато стопанинът му и неговата придружителка обядват, Шушка получава купичка вода от сервитьора. Установяваме, че Джерард има добър апетит. След като приключва с салатата и предястието, сервитьорът му носи и основното ястие. Но преди това актьорът предпочита да прехвърли остатъка от храната си в друга чиния. Бътлър вече е доволен и оживено разказва нещо на дамата, а Шушка кротко спи. До мига, в който малко момиченце не я събужда, за да й се радва. На Джерард толкова му харесва обяда и разговора с дамата, но пък тогава двама почитатели смущават покоя му, като искат да се снимат с него. Шушка също вече е неспокойна и иска разходката да продължи. Ех, каква холивудска идилия, народна територия!